Аз съм Казата Бигитка и моят приятел. Факълта 47. Това е продължението на втори епизод. И кажи здрасти. Здрасти. И сега ще играем. Аз ще пажа вратата, пак някой да не изчупи, брат. Добре. Има ли някой? Майко! Не излизай. Няма да излизам. Служи камък. Добре. Само едно камък. Аз чакай да правя. Ела в Искам минута. кирка. В минута. Добре, чакай да се направя кирка. Той има кирка. Аз не ти дадох Да. в първи епизод. Има ендермани. Браво. Много се радвам. Може да ме убият. Знам, ма не трябва да гледаш. Почваш да го биш, като го удариш един път вече той почва да се. Това е много лесно. Да направи ли точно? Това е Да направи ли? Ма това е много лесно за убиване. После регулация аз направим това. Стиване, що нямаш скин? Нещо се е бъгнал, Мая. Имаш скин? Да? Виж? Нямаш скин? Да, аз така съм. Нали преди имаш? Не. Как е? Аз мисля, че имаш преди. Ко ще да правя? Торчови. А бъдеш да сме на като голям, пък нищо не намери. Не, направих 24 торча. Идва и при мен. Искаш ли торчови? Да ти дам. 12. Чу ли? Добре. Аде, вземай ги. Брато, светли ми. Вземи се торчовете. Добре. Учи да пази нещата или учи да убива. Чао. Аз ще копам, бе. Аз съм натам копе. Аз ще копам натам. Не ми. Давай различно. Добре. Дай. Това е моят торчо. Ти се използвай. Аз съм Аз само на мене. Ай, стига ли. Добре, бе, Ари. То осветява навсякъде. Виж? Аз пак ще. Стига. Трети епизод, ще пусна музика. Аз съм. Ти да има. Абе, да направим. Стана като Коза. да. Ти получава това. Факла? Какво? То нищо няма в той нещо, е. Дали? Не само чупим тук. Дали? Аз съм да спря камера. Аз стоям надолу, бе. Спрятай колко. Аз стоям надолу. Давай. Паднах в пещера! Стиване! От Айрон! Джакпот, нали? Пази ма, аз ще Нали бе, джакпот? Воя съм нуляк! богати сме! Майко пещера! О, дай някой! Скара ми акъла, бе! Дале. Скара ми акъла! Слагай торч! Брат, нямам храна! И аз нямам. Карай. Брат, аз така брат! Да убият. Айде, да се качваме на... Айрон! Аре, ви, стига с този страх. Опа! Не ти ма биш, чуках аз. Чупи го си. Надолу няма да ходи. Има друга пещера, ела. Аз ще направя път, чакай. Идваш ли? Чакай, правя път. Надолу? Да. Не, ади. Чакай. Да се махам. Ето го път, идвай. Да се нахраним, брат, че убивам. Нямаме храна. Тук няма никой, ела. Тук е много яко. Вау! Намерих злато. Да, Виж! Трябва ни Айрон Кинка. Има да го направим. Айрон. брат!
Имаше дърво. Няма. Да отивам горе, да скачам. Къде? Аз знам къде. Добре, ама чакай. Чакай, Брат, чакай, брат. Втори епизод ще има. Давай, Аз го направя. Нали, аз го намеря. Викам, дай да отида надолу, викам, пусна, това е, брат. Изведнъж, бърпа. ами да, дяма и ни двамата копаме. Дай си направим първо първо. Да сме добри, да сме обърнували. Добре, айде две. Добре, Идвай да се айде да бъде. Абе, ти злато за двамата, брат. Да, бе, нормално. Качвай се. Ама не, в ковчега ще го оставим, когато се Дай следвай торчовете, където съм слагал. Аз на трите я правя. Той е умното и. Виж какъв съм умен. Слизам. Ето тук паднахме. Какво стана, бе? Къде паднахме? Ей, толкова си. Къде сме, бе? Аз не знам. Трябва да има една малка дупка. Ето. Къде? Къде, бе? Да. Чакай, ма. Моля, царя. Давай. Не мога. Давайте се проверяй. После ти чупи. И събирай да. Аз съм готов, ай. Абе, не знам ли. Трябва да се направим път за него. Нали? Да. Ще направя. Това е лесно. Пак бомбител. И брат, колко дълга пещера. Хубава е, нали? Да, бе. Майко, колко айрон. Аз съм богат от тази. Аз съм гладен. И аз. Нямам нищо аз. Брат, ще умра. Имам само едно. Кой е зади, Зомби. Такова. Да отиваме да събирам крави. Добре, учивай бързо. Оставам се всичко, чакай. Чули? Я ще ми сутрин, бе. Сутрин ли? Сутрин ли? Сутрин. Не излизай, стой! Стиване! Отивам да взимам храна, бе, брат. Аз ще отивам. Едно съм. И аз съм на едно. Абе, не едно си. Вече ще стана. Брат, едно съм, брат. Бързо. Ти няма да му да бягаш вече. Да. Аз пък купам. Няма заедени тук. За кой не убил днес полярни мечки, бе? Сега ще гладним. Аз искам да убивам полярните мечки. Ако умира, ще умра на спокойствие. Аз не мога да бягам вече. Що? Може? Не. Няма нищо заедени, бе. Коти, бе. Бе, брат. Ей. Съмирам. Умираш ли? Влизай в базата. Не, тук ще умра, тъмън. Ще се спал наблизко. Ама няма да ме взимаш. Ти няма да умреш, че оставаш на едно. И аз ли ще почвам да умира? Да идвам ли? Чакай, не. Стой там. До къщата му. Чай да видим дали ще умре. Оставаш на едно, няма да умре. Но това става. Да те убия ли? Да се убием, дай. Не. Искаш ли? Не, смеслим нещата. Няма! Ще ги приберем в честа, ара ги приберем. Прибери ги в честа. Не. Ари, ела! Прибирай ги в честа работите. Не, бе. Аз прибирам всичко в честа. Само взимам една брадва, може да се убим. Взимам всичко, чакай. Ще го прибера в честа. Аз съм там. Ще изчезнат. Ето ги. Аз идвам, чакай. И аз се убия. Аз се убия. Ще ме убиш ли? Добре, ама не идваш, не вземеш нещата. Взели си? Не, стой там. Аре, бе. Имаш лопата. Да, знам, Ето. стой. Не взимай една сама. Ай, бивай, ма. Аз много неща имах ли? Бивай, май. Чакай, бе. Той са, бе, той са. Айде, бивай, бе. Чакай, ела. Тук ще стана да мога да не бягам, чакай. Дай. Намачение. Мога да ме убий с друго, ако имаш. Нищо и нямам, нали? Нещо, да. Много бавно. Таки нещата ми.
Да. Аз там търся храна гол. Брат, давай, тя по принцип и да го... Намерих зайчи! Брат, убийте. Има половин час. Не мога да го бия. Той много бяга не. Изчезна някъде. Аре! Кажи, то никой няма да... Ето го! Удрям го! Бъгна се, виж го! Виж го! Не бягай да не се изхъбиш. Крави! Късмет! Овце! Ще за него? Ти убиваш ли раците? Да ме убивам така, колкото мога. Майко, имам вече 4 хранаци. Колко имаш? 0. Вече имам 4 храна. Куч. Имаш ли кокали? Няма ги забрави. Вече имам за едно легло. Да си мами кучета и. Вече имам за едно легло. Не бил кучета. Не, спък. То ще уби. Не, не мой. То вече ни хапят. Аз събрах, да излъгу. Събрах много. 3 гома, 1 гома. Аз се изгубях. И хора, чао, това ще е от клипа. После ще го